Пум! Бомба! Айде! Нов епизод от кариерата! Е, вие обичате да скандализирате. Защо пускам по един матч? Ами, приятели, 8 часа е. След малко трябва да тръгна на работа. Аз съм от 8 и ще го играя в 8 и ще го обработя днеска на работа. Няма повече време. Ето го, сутрешния бог върви. Така че, играеме един матч, срещу слаб отбор сме днеска, обаче ще пуснем нашите момчета, Десподов и Чочев, да ги видим на какво ниво са. Знаете, вече сме на Legendary, така че да се пробваме и да видим какво ще се случи. Да пробваме да вземем Тошко Неделев. Много от вас го искат в отбора. Ще пробваме на 3 милиона. Не искат 3 милиона. Бате, Манчестър Юнайтед идва. А, приели са. Сега, ако и той ми откаже 20 000 му дам, колко да му дам? Сега взима 7700. И 50 000 да си купи едно Бентли. И това е 50 000. Малко ли съм? Иска 28 000 заплата и 240 000 бонус. Айвате, не стига, че Манчестър Юнайтед те иска да дойдеш. Ти пазарът си водиш. Бонусът ще е по-малко, брат. Стотица, ако те устроя, но ти дам толкова много пари. Бонус. Той си държи на 240 000 бонус. Ай, 200, добре. Ей, Тошко, Тошко! Ще дойдеш ли са? Идвай. Божидар Краев. Следващия българин в отбора, който искаме. 1 милион за Божидар Краев. Хайде, личните условия. Идвай тука, Чичо. Идвай, Чичо. Алармът ми за ставане. Аз съм още от дома. Гряха да се става толкова рано сутринта. Симеон Славчев. Следващия българин в отбора. Някои от вас ще кажат, нереалистично е. Но пък е готино. Кво? Взехме ги да ги държиме резерва. Сега на тази трудност... Кво ще се случи? Ще бъде трудно. Мой Славче ще му дадеме 20 000 заплата. Сега взима 6600, ако ми откаже, какво правим? Ема го пусна жив да си тръгне тук. 24 иска. Добре, айде, даваме му 24. Всички ни се пазарат якове. Мене, ако Манчестър Юнайтед ме викне, аз ще отида без пари да игра. Аз ще им дам да игра. Ще им давам аз от моята заплата. Как така, бе? Ето го и състава за срещата. Давид Дахея е там. Марко Асенсио ще дебютира в висшата лига. Кирил Десподов като титуляр. Ивайло Чочев също е там. Да видим нашите момчета как ще се представят. А вече от другия път ще имаме много българи. Между другото са тук Спас Делев. Тоест не Спас Делев, не искаше да дойде. Симеон Славчев, Тошко Неделев и Божидар Краев са тук. Ще пуснем Неделев и Славчев в резервния състав. Олд Трафорд, вижте, вижте мястото, вижте от каква камера. Изключително, но времето е облачно. А дали ще е облачно накрая за нашия отбор? Мисля отново да се пофилмирам като Петър Василев, който е мой идол. Много ще е яко някой мач да ми коментира Петър Василев ПТО, между другото. Ще му дадем един хонорар тук, ще му платиме и ще ни коментира матч. Начален съдийски сигнал на срещата между Манчестър Юнайтед и Брайтън. Нещо не ми се получава коментара като пешо, защото е много рано и сега ставам. Но си коментираме как ни е кеф, защото и на вас ви е кеф, така. Така че Пол Погба е с топката. В момента минава атаката през Марко Асенсио. Той добре извежда Лукако и 1-0. 1-0 за Манчестър Юнайтед в третата минута на срещата, драги зрители пред малкия екран. Изключително начало на червените дяволи. Марко Асенсио тук, виждате как. Ето така, обърнете внимание. Завъртя се, подаде и Ромео Лукако. Безпогрешен. 1-0 за червените дяволи като домакин на Брайтън. Погба. Лукако. Ивайло Чочев! 2-0 за Манчестър Юнайтед! Ето това е силата! Ето това е големия дух! Ивайло Чочев бележи! Българинът Ивайло Чочев с първият си гол за Манчестър Юнайтед. Виждате как? Обърнете внимание! Невероятен изстрел!
извън наказателното поле. Ето как, ето така, от един страхотен ъгъл, 1-2-0 за Манчестър Юнайтед. За сега контролираме изцяло събитията на терена, което е много добре, а Ромео Лукако атакува в момента и е възможно резултата да стане 3-0. Гостите, Кирил Десподов. Може би и той ще опитва удар, спасяване на Райан. Какво центриране е там? Добра намеса, браво, браво. И Агов удар, виждате какви безумни неща правят играчите на Брайтън. А Ромео Лукако прави каквото си поиска греда. Ивайло Чочев. Към Десподов. Десподов с центриране! И какъв пропуск! Погба. Лукако. Към Кирил Десподов. Десподов с възможности 3-0! 3-0 за Манчестър Юнайтед. Втори гол на българин. Това е нещо историческо. О, какъв удар. Малко са, много са малко възможностите за Брайтън, но тук на мен се появяват такива. Но пък водим 3-0. Край на първото полувреме, драги зрители, пред малкия екран. Защо да не пуснем в игра и някои българи, тъй като резултата е 3-0, което ще не е малко. И мисля, че можем да пуснем... Защо не и двамата? Защо не направим нещо историческо и да играем с 4 българи? Мони Славчев, Ивайло Чочев, Неделев и Десподов. Мисля, че в този матч няма с какво да ни разочароват, така че пускаме ги. 4 българи играят в момента за Манчестър Юнайтед. Ех, това ако се случи, ще е нещо невероятно. Димитър, докато беше там, беше уникално, уникално преживяване. Всяка седмица го очакваш с нетърпение. Сега ще видим. Поне във FIFA-та можем да си купуваме когото си поискаме. Е, някои от вас ще кажат, не е реалистично. Но пък е интересно. Мисля, че вече го казвам за втори път. Възможно за Брайтън да видя Хея спаси. Чочев. Тодор Неделев! О, греда! Ако и той беше отбелязал, щеше да е вече нещо изключително. 3 българи да вкарат в един матч. Ох, браво, браво на Давид Дахея! Ще остане със суха мрежа от този матч. И 3-0 за Манчестър Юнайтед на трудност Legendary. Не срещу кой да е, срещу Брайтън, но все пак нашите българи, нашите момчета направиха много добър матч. Отбеляза и Кирил Десподов, и Ивайло Чочев, както ви казах по време на срещата. И прогнозирах Ивайло Чочев играч на матча. Кирил Десподов с 8,5. Перфектни оценки. Манчестър Сити са направили 0-0 с Хадърсфилд. Интересно. Имаме оферта за Пол да го пуснем под найем. Ще го пуснем. Това е епизода. Не знам дали ви хареса. Дайте лайк, така ще ми окажете подкрепа и ще разбера дали ви харесва. А в следващия епизод играем срещу Челси. Нямам никакво време наистина. 8:38. Ще ми изгонят от работа. Тръгвам. И там ще си обработя клипа, ще ви го кача, да си го гледате и ете така. Айде, чао от мене! Бау!